Още през 1998 година поземлена комисия връща на семейството на Александър Пижев три парцела. Върху тях обаче минава едното платно на Кукленско шосе и обръщалото на автобусите от градския транспорт на Пловдив. Пътя е незаконен. Пътя нямат един документ, че съществува този път, а го ползват вече години наред. Имаме отговор както от община Родопи, така от община Пловдив, така и от областна администрация, че строителни документи и каквито и да е разрешение за строеж от нито една от тези три институции не са издавани. Години наред община Родопи отказва да обещети Пижеви. Днес те решиха да заградят имота си. След като специалисти определиха границите на парцела, собствениците поставиха колчета и лента върху булеварда и блокираха движението. Не виждам какво сме виновни, аз съм служител им да изпълнявам задачи, как да стане това нещо. И поне да мина само. Ето, жена ми е бременна в колата. Полиция дойде половин час по-късно и пътят беше освободен, но решение няма. Институциите не могат да отговорят на въпроса кой е строил Кукленско шосе и кой трябва да обещети собствениците на парцела. Според мен собствеността е спорна, защото в крайна сметка това Кукленско шосе го има поне по мои спомени от 10-15 години. Вероятно ще се стигне до съд, но не е ясно кои ще са страните, защото единствените с документ за парцела са именно Пижеви.